Ова ще го нарани. Не, няма. Ще се оправи. Ще се оправи. Дигни го така. Е така го дръж малко. Дали не е който, бе, краси? Как бе? Поби оне, бе. Бе, да ебаме лодката и... Да избяга, колко да избяга? Вече я фане, бе. Там се спре. Навърхара лодката. Карка, як си майка му дева и пръстата дева, знаеш как да го сложи. Това беше повече от 55 кила обаче. Тръгво. Що забива така муцуна надолу? Парванке! Метка, идея, да слушай. Той не го пускам ли? Я го покажи пак да те снимам. Баче, ще фанеш ли лодката? Она е червена. Ек. Той лега долу. Не иска си Той се уморил, човече. От нами на край седи.